Здравейте, ето е най-новата придобивка, която спасих преди около час, час и половина. Не веднъж съм казвал, за едни буклук, за други съкровище. Това е едно юностче. Моделът, кой беше, 402B или V. Руска машина от първата половина на 80-те години. Не е нещо особено, но все пак знаете, че аз съм ценител и обичам да спасявам такива техники. По-нататък може да взема някой малко по-запазен. За сега няма място в музея, не знам какво точно ще го правя, за сега да си стои. По-нататък ще взема някой малко по-запазен за колекция и с ръководство за експлоатация. Даже видях един току-що да се продава, може и да спазирим нещо там. Набързо ще покажа. Сега след малко ще обърна камерата. С това са гледали телевизия през 80-те години, може би 90-те, а сигурно и някои такива телевизори все още работят, този специално не. Този някой се е правил на майстор, висящи работи има отзаде, отверял го и не знам какво се е случило, но все пак е история. Обръщам камерата. Ето го и модела, малко се е изтрило това. Смятам да го освежа. Само тия вратки работят ли? Ехе! Браво, е! Супер! Работят! Тая пластмаса ще мина с препарати или с шкурки или не знам. И ще се ползва за декорация или за колекция. Макар че той не е в много добро състояние. Но все пак е добре. Така, антенката се вдига и е около 1 метър дълга. Адски дълга антенка има. Изглежда оригинална, но не знам защо са толкова били дълги. И се сгъва. Тези вратки работят, но както казах, някой тук се опитва да го ремонтира. Ето, виждате, няма болченце, тук също няма, тук е капнато с боя. Той не знам как трябва да е точно. И отзад е надписа. Тук отдолу също букси за кабели. Възможно е и за проект по-нататък да се получи. Т.е. да се сложи някакъв екран от модерен телевизор и да се ползва, но това са вече митове легенди, не знам дали въобще ще се случи, не знам дали ще стане. Ако успея да го докарам до такова състояние хубаво, може да се го задържа, но малко ме съмнява, просто той вече е избелял тотално. Не знам ще се получи ли, няма ли, но нека да бъде спасен, по-добре да е при мен. Дори на вилата, дори в мазата, където иде, отколкото да бъде предаден за скрап или за отпада. Просто да някой да го струши. Кратко видео да ви представя какво спаси днес и колко още предстои да спасим. Показал съм, още нямаше канал, една лагерна количка, още януари миналата година, където я спасих. Тя ме е долу в работилницата като емблема. Какво ще се намира? Чайници. Всъщност този не е единствения телевизор, колело даже. Просто наистина явно имам някакъв късмет с тия неща. И се радвам за което. Така че това от мен. Благодаря за вниманието и до скоро.